Васи. Днес е сряда и ще си говорим в нашата кафе пауза. Темата на днешния урок е кома регали, или иначе казано правилата на запетаята. Къде има и къде няма запетая. Както знаете, тя е много важна да се поставя, особено в писмени текстове. То няма и как в устни, защото тогава запетаята се изразява чрез нашата интонация. Затова е по-лесно, когато говорим. Но когато пишем, стават доста грешки, когато не поставим запетая. И съответно, когато я поставим на неправилно място. Затова съм разделила днес правилата за запетаята в 6 подточки. Първа подточка е поставя ли се запетая или не при изброявания. Предполагам се досещате. Втора подточка при вмъкнат текст и при апозицион на немски, а на български се казва приложение. После ще обясня какво означава това. Трета подточка, когато имаме инфинитивни и партиципиални конструкции, или иначе казано, когато имаме партицип eins и партицип zwei. И четвърта подточка, при съюзи, но които свързват две равностойни изречения. Пета подточка пък е за съюзите, които свързват едно главно и едно подчинено изречение. И последно, при възклицания, при обръщения и при фрази за поздрав. Хайде да започваме! Първата точка беше, когато имаме Aufzählungen, или иначе казано изброявания. Един пример. Mein Vater, mein Bruder und mein Onkel sind nicht da. Задължително слагаме при изброяванията запетая, защото просто трябва да отделим частите на изречението. Така, между mein Vater и mein Bruder има запетая. Втора точка, при вмъкнат текст и апозицион. Казах, че ще обясня какво означава апозицион. Апозицион на български казваме приложение. Приложението е част на изречението и всъщност можем да го определим като номинативно определение. Тоест, да кажа първо примера на български, за да разберете какво искам да кажа. Сара, новата съседка, идва утре или ще дойде утре. Тоест, тази част на изречението новата съседка се нарича приложение, защото определя Сара. И сега на немски. Сара, die neue Nachbarin, kommt heute. И така, задължително ограждаме апозицион с запетая. Тоест, след Сара има запетая и след Nachbarin отново. Трета точка е кога слагаме запетая и дали слагаме запетая при инфинитивни конструкции и партиципиални. Какво означава партиципиални конструкции? Това са причастните конструкции. И така, например, ще дам един пример с инфинитивна конструкция. Er lehnte ab, uns zu helfen. Обикновено, при двата вида конструкции, не е задължително да се слага запетая. Казвам, не е задължително, т.е. може да сложите запетая, но ако я изпуснете, не е грешка. Аз лично винаги си слагам запетая, за да може да се отделят изреченията. Сега е един пример за партиципиал конструкцион. Laut lachend. Тук отново можем да сложим запетая, но можем и да я изпуснем. Sieht er das Bild. И така, отново пак казвам, аз лично предпочитам да слагам запетая, въпреки че не е задължително. Номер 4. Номер 4 е дали слагаме запетая при съюзи, които свързват две равностойни изречения. Това, например, са следните съюзи. Aber, jedoch, oder doch, или пък sondern, und и така нататък. И сега разделяме също тази подточка на още няколко. Тоест, пред съюзите aber, jedoch, sondern задължително има запетайка. Както и на български, винаги пред но слагаме запетайка. И така, ich komme nicht aus Deutschland, sondern aus Bulgarien. Преди sondern слагаме запетая,
защото е задължително. Така, другите пък съюзи са следните. Преди und, so wie, или така наречените многокомпонентни съюзи, като nicht nur, sondern auch, не се слага запетая. Тоест, при тези съюзи нямаме запетая. И сега един пример. Sie kommt zu Hause und sieht fern. Пред und не слагаме запетая. Пета точка е всъщност за съюзите, които отделят две, обаче неравностойни изречения, как ги наричаме главно и подчинение. Един пример. Карстен verspätet eine Stunde, weil er zu lange geschlafen hat. Задължително слагаме пред съюза weil запетая, защото отделяме две неравностойни изречения. Така, например, пред съюза das, пред съюза obwohl, също се слага запетая. Какво е особеното при тези съюзи? Как можем да разберем дали да сложим или не? Ами, след като глагола стои на края на изречението в подчиненото изречение, това означава, че пред този съюз задължително трябва да сложим запетая, защото това е подчинено изречение. И последна подточка беше за възклицанията, за обръщенията и за фразите за поздрав. Задължително, когато възкликваме и пишем, трябва да има запетая. О, das war schön. След о слагаме запетая. Въпреки, че когато говорим, няма да сложим, защото няма как. Но виждате, че дори когато го казах, имаше интонация. Там, където има интонация, в писменен текст има и запетая. В повечето случаи. При обръщения. Скъпи олимпийци, винаги слагаме запетая при обръщения. Например, hallo, запетая, liebe Lisa, запетая. Винаги слагаме и дори можем да кажем, че до двете страни слагаме запетая в писмен вид. Исках нещо друго да кажа тук. В тази връзка, когато пишем, например, имейли или официални писма, е хубаво да знаем нещо. Когато кажем, например, hallo, liebe Lisa, запетая, следващия ред, т.е. нашето въвеждащо изречение, започва с малка буква. Това е на чисто стилистично ниво, но все пак. Т.е. hallo, liebe Lisa, schön, dass du dabei sind. Т.е. това schön в началото трябва да започне с малка буква. Докато, ако кажем hallo, liebe Lisa, и сложим удивително, следващия ред, или иначе казвам, въвеждащото ни изречение започва с главна буква, защото в предното сме сложили край. И друго нещо, което е свързано отново с имейлите или с официалните писма, е фразата за поздрав, или иначе казвам на немски Grußformel. Това е, например, mit freundlichen Grüßen, liebe Grüße und so weiter. При тези фрази не слагаме запетая. Тоест, ако искам да завърша нещо и да кажа mit freundlichen Grüßen Васи, не слагам пред Васи запетая, защото Василена пък или Васи или името ви се пише под самата фраза. Е, това беше от мен. А сега, за да обобщим това, което говорихме, да видим дали сме научили правилата за запетаята, ви давам един пример. И вие може да напишете в коментарите дали има или няма запетая. Ich nehme eine Tasse Kaffee, einen Kuchen oder eine Brezel. Е, олимпийци, къде има запетая? Bis bald! Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Благодарим ви, че сме заедно.